Благотворителната кампания е под надслов заедно за по-топла и светла коледа. Целта на децата от училище отец Паисий е да бъдат събрани пакетирани храни и продукти от първа необходимост, които ще бъдат доставени на възрастни и самотно живеещи хора под прага на бедността в околните на руса села. Събираме тези хранителни продукти в училище, за да можем да помогнем на бедните хора, които нямат домове, за да могат да посрещнат празниците си по-добре, по-топло. Аз дарих някои работи, като тук захар, брашно, консерва. Които искат да дарят продукти, трябва да дойдат в нашето училище, да оставят пред портиера храните или там каквото ще донесат. Хранителните продукти трябва да са в срок на годност, фабрично опаковани и да не изискват съхранение на хладно място. Най-подходящи са варива – боб, леща, ориз, макаронен изделие, консерви, олио, захар, брашно, бисквити, вафли и други. Обичам училищните инициативи, харесам идеята и реших да помогна с каквото мога. Може да не е много, но надявам се нещата, които донесах да стигнат до наистина, хора, които имат нужда. Все пак коля да е. Хубаво е хората да имат какво слоят на трапезите. Видях във Фейсбук споделена на инициативата, видях и в училището долу сложени кашоните, но от реших, хареса ми, реших. Колкото можем, когато можем Тая година, имахме и друга, друга помощ на ученици от, от, от английската гимназия по един ученически, ученически проект. Те стенаха доста напред, стенаха на национално ниво, се представиха, което е супер. Очаквам тази година, да следващата година пак да ни поканят, надявам се. Хареса ми, правим, в смисъл. Няма вариант да мислим много. Виждам, ми харесва ми правим. Дарителската кампания, която продължава до 20 декември в училището, може да се включи всеки, който пожелае. Продуктите се оставят на специални места на входа на учебното заведение. След края на кампанията те ще бъдат описани и закарани по селата на нуждаещите се.